По-големи обмен от информация е наложителен предвид ситуацията в Черноморския регион в момента. Затова по време на визитата на директора на грузинската брегова охрана, капитан първи ранг Рамаз Пападзе във Варна, се обсъжда как по-точно двете страни да реализират този обмен, каза командирът на военноморските ни сили контр-адмирал Кирил Михайлов. За да можем да имаме ясна картина за морската обстановка и да получаваме своевременна информация за всички кораби, които се движат в Черно море и представляват интерес за нас. Грузия няма военноморски сили, такива каквито има в България, уточни капитан първи ранг Пападзе. Бреговата охрана на Грузия е единствената структура на страната, изпълняваща задачи на море. Тя е част от гранична полиция, част от Министерството на вътрешните работи. Основната ни задача е закононалагането в морските пространства. Капитан първи ранг Пападзе допълни, че по време на визитата му ще се водят разговори за развитието на кооперирането между военноморските сили и грузинската брегова охрана, както и бъдещото сътрудничество между тях.